Дъщеря ми се роди във Франция. Баба ми вече зеленяваше със здравето си и виждах, че е много деликатен момент дали ще успее да ги срещне и да ги запозная. И тъй като ние се прибрахме в България чак когато детето беше на година и половина, всъщност това беше и последната година от живота на баба ми. И аз това знаех, че е така. Просто го предусещах и съм супер благодарна на Божието стечение на обстоятелствата, че успяхме да направим снимка четирите поколения жени. И кадърът, който ми се запечатва завинаги, е как дъщеря ми прохожда. Тя сравнително късно проходи след годинката и как тя с нейната проходилка си щъка из двора и баба ми отзад с бастунката се опитва да я настигне. На моята баба аз казвам мама. Не казвам и баба. Не ми беше познато това. Сега в близкото време баба. И мама кана, значи като залибехме неко момче, тя го пообичаше от нас. Я ти казвам, они загиват от смех. Това беше. И мама много боже, те са ни много гледали. А попита и Георги за баба си. Те я боготворят. Баба Севда тука. Как ги е готвила, как ги е гледала. Ние по-не сме гледани, защото всичко е било на нивата с тех. Ние сме били с тех, но връзката е много силна. Защото и мамо и казваш, не че мамо и казвам, но просто много, много силна връзка. И бабите много обичат внучетата си. И сега, и тия. Връзката е много силна между внуче и забравяш вече за твоите деца, като се родят внучетата, ти забравяш за твоите деца. Просто ще видиш, като станеш трепереш за внучето си, отколкото за рожбата си. Баба и тия ги обичам безмерно и всички. И така. Обич безмерна. Просто съществува между баба и внуче. Не вервам да има някоя баба да се не обича внучето. Не го вервам. Всички имаме спомени с бабите. Едната баба нямам такива спомени, но бабата на майка й, тя винаги ни гледаше. Ние сме 10 внуци и всички се събирахме при нея. Нашите стават, отиват там, казваме му на надница, отиват на работа и им плащат на надник. И ни водят при баба Тодора се казваше, и там при нея по цял ден. Цветя, ядене, тя имаше биволи, правеше ни масло, мажени филийки, идем на лехата, фитирията с лука, отскубнем си лук, сиренца и си хапваме и тичаме и играт по цял ден, по реката, по улиците. Добричка баба беше, разказваше ни приказки, много се грижеше за нас. Аз нямам много внуци, имам една внучка, но да ми е жива и здрава, колкото мога се грижа за нея, помагам им с какво мога тук по градина, зимнини, каквото направя, каквото имам, гледам да има и за нея. Тя беше студентка, сега завърши и от време на време пращам турбите, нося им каквото искат и така. Трябва да го уважаваш, да го обичаш, за да те обича и то. Значи сега децата, като му подадеш така манко, като ти поиска пари, ти да му подадеш, те вече обичат и другото. Те много пъти доди рече, баба, имаш ли пари си? Я и дам и готово. Или нещо. Сега рече, баба, при кое? Искам коло. Но скъпо, 500 лева. Баба, ще ти дам, баба. И заради това лаже децата. Това ги лаже да му подадеш нещо, да му подадеш нещо, иначе не бива. Пълна я. Имах 2 баби. Едната беше на баща ми, другата на майка ми. Я като ида при тая на баща ми, ще ти кажа, у нас се държеше така, баща ми беше богат. И она беше манко така, тая баба ми, манко по-така твърда, а другата на майка ми беше манко по-сиромашка. Може и да й дадат некъде, каквото ще наша го остави. Като дойде там, че тя седе на центъра и нарече, ела мамо, ми са дали сиренце и лебед, ела мама да ти даде.
От 11 юли вече с гордост може всеки, който иска, да се обръща към мен с бабо Наталия. Роди се, имам вече един прекрасен внук, казва се Антон. Чувствата са неописуеми. Просто не съм очаквала, че с такава радост и с такова вълнение ще дойде той при нас, в нашето семейство. Той е мое първо внуче. Естествено, имаше много сълзи. Много сълзи от радост. По принцип, аз съм малко по-емоционална и доста често си плача. Дали от радост, дали от тъга. Наистина, трябва да ти дойде отвътре. Имам много близки с малки деца. Те непрекъснато ми казват: ти не искаш да ти викат бабо, искаш да ти викат леля. Не, друго е като се появи твоето внуче, ти наистина вече си баба. Просто не знам, не се пречупва езика на друго дете. Вече като е твое, е друго. То всички отиват на заден план. Деца всички вече са на заден план. Не ми дават да му говоря лигаво. Да му говоря като на по-голям човек, защото викам, оставете ме да му говоря както аз искам. Баба ще се постарае, нали, на вашето възпитание, така ако може за 1 час, 2, когато е при мен, да го леко развали и ще си ви го върна обратно. Но друго е да е твое дете, друго е да е твое внуче. Бабата, между другото, е може би готова на всичко за внучето си. Не, може би аз така го усещам, че съм готова на всичко за него. Стига да ми позволят. Живея във Враца и тук в това село Паволче идвам при дъщеря ми, която тук е омъжена. Има 2 дечица, едно момченце на 3 години и момиченце на 1,5 година. И аз идвам да й помагам. При нас така се получи, че ние живеехме във Враца и тя тук се омъжи в Паволче и така стана, че аз да идвам на село. А те идват във Враца, но много рядко, защото там е по-тясно и не е хубаво. Тук на село е по-хубаво. Чувството е неописуемо. Просто тези деца са ми толкова скъпи. Даже, нали, те казват по принцип, че внучето ти е по-скъпо, отколкото детето, и то наистина е така. За внучетата ми е много трудно да им се скарам или да им откажа каквото искат. Се гледам да ги правя да са весели, да са радостни. И това нали, забелязвам като разлика, когато съм била майка, че някак си съм имала повече смелост на дъщеря ми да отказвам, нали, всякакви прищевки или повече и се карах, докато на внучетата не мога да им отказвам и не мога да им се скарам. Когато съм във Враца, се чувствам много отпаднала, нали, като се прибера от работа и просто нямам сила за нищо. Повече ми се лежи да гледам телевизор, а тук като дойда на Паволче и изведнъж ми идват силите. Имам сили да тичам с тях и да скачам и всичко да правя. Тъй като са покрай мене, някак си изведнъж ми идва сила в организма. А като съм си сама във Враца, без тях, се чувствам много отпаднала, изнемощяла и нямам желание нищо да правя. От цяла България в този царски конкурс моята баба е спечелила конкурс за изработката на тези гербове, които са били навсякъде, нали, на чаршафи, на завеси, на цялото текстилно декориране на мястото. И аз много се гордея с нея, защото независимо от това, че аз бях сравнително малка, когато тя си отиде, толкова много ми е дала, че аз така имам си в запас за черни дни, както се казва. И другото, което е много важно, вероятно от нея съм взела тези умения като художник, като артист, защото
Тя беше изключително сръчен човек. Каквото пипнеше го превръщаше в страхотна красота и естетика. И всъщност аз съм живяла в един изключително красив свят, който така ме заредил с тези живителни сокове, които непрекъснато така в някакви тайни кюшенца намирам някакво малко споменче. Той, нали, така ме връщаме там, това конче, този напръсник, тази игличка, Тя кроеше, например, като Александър Макуин, с нокът си отбелязва, така с едно движение и вече имаш линия на дреха на изключителен човек. Просто това за мен така един страхотен еталон, който за мое съжаление, нали, така не можа да поживее малко повече, за да може да разпръсква тази доброта и красота. Човек се научава да обича, когато има дете, и когато вече има внуче, си дава сметка, че не е знаел изобщо как се обича